За тези от вас, които искат да учат в Южна Корея чрез стипендията GKS – Global Korea Scholarship. Джей ще прави онлайн лекция за тази стипендия на 30 март в 11 часа сутринта. В тази Zoom среща Джей ще ви разкаже всичко за стипендията и ще може да питате въпроси. Ще продължи около час и ще бъде на английски език. Ако сте студенти, които планират да учат в Южна Корея или сте родители на такива студенти, това събитие ще бъде полезно за вас. Срещата ще започне с въведение в GKS. Ще си поговорите какво представлява тази стипендия, кой може да кандидатства и какви са предимствата. След това Джей ще ви обясни какъв е процеса на кандидатстване. Ще ви даде и неговите съвети. Накрая ще има сесия с въпроси и отговори на живо. За да участвате, трябва да се регистрирате. Ще оставя линка за регистрация в коментар, както и в описанието на това видео. А всеки, който се регистрира за това събитие, ще получи 10% отстъпка за персонализирана среща с Джей, консултация за помощ с кандидатстването. Той може да прегледа и да коригира вашите документи, есе и да ви проведе обучение за интервюто, което трябва да преминете. Отново ви напомням, събитието ще се случи на 30 март от 11 сутринта. Бързайте да се запишете, защото местата са ограничени. Това е от мен за днес. Чао!